Здравейте хора, аз съм Георги и днес ще ви кажа какво се случва в нашия канал. Ние сме трима човека, които ще снимаме на различни фокуси, трикове, с карти и с други предмети. И сега ще покажа един трик, който научих. Трикът се казва 4 попа. Да изкарам картите. И ето показвам ви, няма нищо нагласено. Ето. Нищо нагласено. Целта на този трик е да се изкарат, да излязат и 4 попа. И трябва да се направят 4 купчинки. Независимо колко карти. 4 купчинки просто. Ето ги. И вземам първия пакет с карти. Вземаме 3 карти и ги слагаме отдолу. И слагаме по една карта на всички. Вземаме другия пакет с карти и слагаме пак 3 карти отдолу и по една на всички. Вземаме третия пакет с карти, правим същото. По една на всички. Малко да ви подредим. И четвъртия пакет с карти вземаме. Слагаме 3 карти отдолу и по една на всички. И какво става? Да видим само. Да ги преместя, за да може да се вижда. Така вижда се сега. И обръщаме първия пакет с карти. Ето, вижда се първия поп. Третия поп. Четвъртия поп. Третия поп. И ето го четвъртия поп. Как става този фокус? Значи, за целта трябва да ви и 4 попа. И те трябва да са най-отгоре. Ето ви. Най-отгоре. И вие показвате и така. Да не стигате до поповете, за да не се разбере, че са поповете най-отпред. Сега са така картите. И след това да ги разделяте 4 купчинки, както показах. И сващате първия пакет с карти и слагате една отдолу, по една на всички. Имате други, слагате 3 отдолу и по една карта на всички. Взимате третия пакет пак с карти, слагате 3 отдолу и по една на всички. И най-накрая вече взимате четвъртия пакет с карти, слагате 3 отдолу и по една на всички. И накрая какво става? Ето. И 4 попа излизат. И така, хора, това беше за този клип. Инфо малко за канала и какво ще стане напред. Абонирайте се, харесайте и коментирайте, за да има още такива клипове и до следващия клип.